Хора, ето го Бари, сега се чеше. Тук е и Мери и тук е под люката и Риск. Ето я Мери. Тези тук са по-младите пътпаръци, тези хора трябва да пронесат. Ето ги. Ето. И отивам при най-старите пътпаръци. Ето тук. Ето ги. Пак виждаше, че снасят по някоя яйце. Днес не знам колко, сигурно някъде към 10. Ето ги и по-младите. Тези там са най-младите, които първите ви ги показах. Те са вторите най-млади и уния там са старите. Ето ги и кокошките. Вие си ги знаете. Ето ги. Ето ги. Ето имаме петле. Хоп. Ето го. Ето ги всичките кокошки. Ето ги останалите там. Да го затворя нещо да направи. Не се влезне. Така. Ето на тук. Напред. Ето тук са и пачиците. Ето ги. Тук има клетката, малко, но нищо. Ето ги. Много са красиви. Ето тук ни е и градинката. А тук вътре имаме домати, ама не готови, зелени. Имаме зелени доматки. Ето тук има един. Ето. Тук са и това там са кордишоните. Ето ги. Вижте какви са станали. А от зимата съм ги гледала, ето ги един спуцани по 1 сантиметър. Ето тук имаме и домати. Хоп. Тук имаме чушки. Тук имаме и смокиния. Има и едно високо дърво. И сега отиваме. Както вижте, тук има много лозници. И там има доста лозници. Ето. Ето ги. Ето и пачи така хапват. Сега тук имаме рози, всякакви растения има. Ето тук е втори кокошарник. Хоп. Още рози, цвети. И ето тук свърши заграждението на пачиците. Пачиците, ето то е кай в коритото. Хоп. Ето. Тук имаме още 1000 растения. Ето така. Още една лозница. И ето тук има и боровинки. Ето ги. Моркови. Имаме и ягоди. Ето ги. Хоп. Имаме тук по пътя и лук и лозници. Ето. Ето там имаме лук. Хоп. Ето. И сега ето това. И ето тук имаме растения. Сега ще ви покажа и кай. Там имаме и маслинки. Ето някъде. Ето тук имаме ето. Ето го и Цезар. Излегнал се като цар. Ето го и кай малко водата е мръснала. Аз ето го. Много е красив. Ето имаме още елхи. Ето. Така.
И е това в днешното видео. Абонирайте за канал и харесайте това клипче.